sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is going to hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. Навсякъде продават отрови, всеки само гроба се рови за пара и най-добрият приятел ще зарови. Защо така става? Злото на доброто наделява, а това, което те убива, страх в теб не всяка сутрин ставаш, вечер лягаш, днеска гониш, утре бягаш, падаш, ставаш, първо взимаш, после даваш. Това е живота, все някой трябва да уважаваш и по своята пътека смело напред да бягаш. Болен здрав носи, богат от беден проси, имам хиляди въпроси, но ще използвам точно този. Защо делим се на красиви и на грозни, на умни и на прости, това да не са ви пости. И малкото е много, и многото е малко, повечето не го разбирате, това е доста жалко. Фалшивите много, истинските хора малко. След това е от нея накратко.